Пътешествието към самодостатъчност и спокойствие е покрито с неудобни, но освобождаващи истини. Малцина мъже наистина разбират дълбочината на контрола, който притежават над собствения си мир и вътрешна сила. Огромното мнозинство се губи в лабиринта на външните обстоятелства, търсейки утвърждение, власт или щастие в неща, които по своята природа са преходни и неконтролируеми. Те се превръщат в играчки на съдбата, марионетки на чужди мнения и роби на собствените си необуздани страсти. Но има път, по който малцина вървят, набор от прозрения, които, веднъж усвоени, трансформират начина, по който човек взаимодейства със света и, по-важното, със себе си. Това не е лесен път, той изисква строга интроспекция, брутална честност и непоколебима готовност да се изправиш срещу собствената си уязвимост. Ето защо тези истини остават достъпни само за малка част. В основата на това разбиране е основното разграничение между това, което е под наш контрол, и това, което не е. Повечето хора живеят в постоянно разочарование, опитвайки се да контролират неконтролируемото, поведението на други хора, резултатите от усилията си на работа, икономическите колебания, времето, миналото. Тази борба е безполезна и изтощителна. Малцината, които осъзнават безсмислието на тази битка, насочват енергията си там, където тя наистина може да окаже влияние, собствените си преценки, реакции, добродетели, намерения. Това е радикална промяна на фокуса, преразпределение на умствени и емоционални ресурси, което освобождава колосално количество енергия, преди това изгубена в тревожност и негодувание. Представете си количеството страдание, породено от простата вяра, че щастието зависи от нещо външно, връзка, финансов успех, социално признание. Сетоическата философия, разбрана от 2%, разкрива, че истинското и трайно удовлетворение идва отвътре, от съзнанието за живот в добродетелност, съобразен с разума и справедливостта. Не става въпрос за потискане на емоциите, както мнозина погрешно тълкуват, а за тяхното разбиране и насочване по конструктивен начин, предотвратявайки те да ни завладеят и да ни доведат до разрушителни действия или реакции. Гневът, например, не се разглежда просто като нещо за потискане, а като импулс за изследване. Какво преценката го е породила? Базирана ли е тази преценка на разума или на нереалистично очакване? Като поставя под въпрос произхода на емоцията, сетоическият мъж обезврежда и избира по-мъдър и ефективен отговор. И преди да продължим да разкриваме тези дълбоки прозрения, които наистина могат да променят живота ви, ако се идентифицирате с търсенето на знание и самоконтрол и искате да бъдете част от общност, която цени личностното израстване и вътрешната сила, моля, помислете за абониране за този канал и харесване на видеото. Това помага на това съдържание да достигне до повече мъже, които, подобно на вас, търсят по-дълбоко разбиране на себе си и света. Вашата подкрепа е от съществено значение, за да продължим да изследваме тези основни теми. Радикалното приемане на това, което не може да бъде променено, е друг стълб на тази ограничена мъдрост. Повечето хора се боят с реалността, губят време и енергия, оплаквайки миналото или страхувайки се от бъдещето. Малцината, които са усвоили сетоическите принципи, разбират, че единственият реален момент е настоящето. Те приемат настоящите обстоятелства не с пасивна резигнация, а с активно приемане, което ги освобождава да действат ефективно в рамките на реалността, която им е представена. Ако план се провали, те не се спират на разочарованието или вината, а анализират какво са научили и коригират курса. Ако се сблъскат с загуба, те признават болката, но не позволяват тя да ги парализира, напомняйки си за преходността на всички външни неща. Тази способност да се адаптират и да продължат напред, без да се поддават на незгоди, е отличителна черта на тези, които прилагат тази философия в живота си. Добродетелта, според сетоическата гледна точка, не е просто абстрактно понятие, а единствената солидна основа за добър живот. Смелост, справедливост, мъдрост и умереност – това са компасите, които ръководят действията и решенията на 2%. Те разбират, че външният успех, богатството или социалното признание, макар и да не са по своята същност лоши, са предпочитани безразлични неща. Тяхната истинска стойност се крие не в притежанието им, а в начина, по който се търсят и използват.
Търсенето на богатство чрез несправедливост или използването на власт за потискане на другите противоречи на самата същност на добродетелен живот и следователно не води до истинско щастие, дори ако носи материални или социални придобивки. Приоритет винаги е да се действа съгласно разума и природата, изпълнявайки ролята си в човешката общност с достоинство и почтеност. Връзката със смъртта е друга ключова точка, където 2% се различават от мнозинството. Повечето хора живеят със скрит страх от крайността, страх, който често ги спира да живеят пълноценно. Сетоиците съзерцават смъртта не като събитие, от което трябва да се страхуват, а като естествена част от цикъла на живота. Размишлението върху собствената смъртност служи като мощно напомняне за ценността на настоящия момент и неотложността да се живее според собствените ценности. Далеч от това да е мрачно, това съзерцание вдъхновява смелостта за изправяне пред предизвикателства, благодарност за това, което имаш, и решимостта да не отлагаш търсенето на смислен живот. Знанието, че времето е ограничено, насърчава фокусирането върху същественото и отхвърлянето на дреболиите, които поглъщат вниманието на мнозинството. Предпочитаното безразличие към външните блага е погрешно разбрано, но жизнено важно понятие. То не означава, че сетоическият мъж не цени здравето си, семейството си, работата си или притежанията си. То означава, че неговото вътрешно благополучие не зависи неразривно от притежанието или отсъствието на тези неща. Той ги цени, работи за придобиването и поддържането им, но ако ги изгуби, неговият душевен мир и стойност като личност остават непокътнати, тъй като те се намират в неговите добродетели и в способността му за разсъждение, неща, които никой не може да му отнеме. Тази перспектива дава забележителна устойчивост, позволявайки му да преминава през житейските бури, без да бъде потупен от тях. Той не се вкупчва отчаяно в това, което може да бъде загубено, и следователно страда по-малко, когато загубите неизбежно настъпват. Важността на преценката и перспективата е фундаментална. Епиктет, един от великите стоически учители, е казвал, че нещата не ни разстройват, а нашите преценки за нещата. Това е дълбока и освобождаваща истина. Повечето хора реагират импулсивно на събитията, вярвайки, че тяхната реакция е пряк и неизбежен отговор на ситуацията. 2% знаят, че съществува пространство между събитието и реакцията, пространство, където се намира свободата да изберем как да интерпретираме и да реагираме. Една обида няма сила сама по себе си. Нейната сила се намира в преценката, която правим за нея. Чрез промяна на преценката се променя емоцията и реакцията. Тази способност да контролираш собствения си вътрешен разказ е един от най-големите източници на сила и автономия. Те култивират дисциплиниран ум, способен да изследва мисли и вярвания, преди да ги приеме за истински, като по този начин се предпазват от ненужни смущения, причинени от изкривени интерпретации на реалността. Практиката на предварително обмисляне на злините, или PRAMEDITATIO е друга сетоическа техника, малко използвана от мнозинството, но невероятно ефективна. Тя се състои в активно съзерцаване на предизвикателствата, загубите и трудностите, които могат да възникнат в бъдеще. Далеч от това да е песимистична, тази практика подготвя ума за нещастие, намалявайки шока и тревожността, ако страхуваните събития наистина се случат. Като разглежда възможността за загуба на работа, например, сетоическият мъж може да размисли как би се справил с ситуацията, какви биха били опциите му, като си напомня, че способността му да действа добродетелно и да запази достоинството си остава непокътната. Тази умствена подготовка не привлича нещастие, а изгражда вътрешна крепост, което го прави по-малко уязвим за ударите на съдбата. Понятието уикиозис, или присвояване, е решаващо за разбирането на сетоическата етика и човешкото поведение под този ъгъл. То започва с грижата за себе си, тяло и ум, разширява се към семейството, приятелите, общността и накрая към цялото човечество. 2% разбират, че тяхното собствено благоденствие е неразривно свързано с благосъстоянието на другите. Те виждат себе си като част от по-голяма общност и действат по начин, който допринася за общото благо, признавайки взаимосвързаността на всички човешки същества. Това не е жертвен алтруизъм, а логично разширение на разума и природата. Действайки справедливо и с доброта към другите, не е само морално правилно,
но също така насърчава собственото спокойствие, тъй като избягва конфликтите и угризенията, които проистичат от егоистични или вредни действия. Сетоическата устойчивост не се отнася до това да бъдеш безчувствен, а до способността да понесеш трудност, без да се сломиш вътрешно. Това е силата да продължиш да действаш според собствените си ценности дори при екстремен натиск. Тази устойчивост се изгражда постепенно, чрез постоянна практика на сетоическите принципи в ежедневни ситуации, както малки, така и големи. Всеки път, когато човек избира рационалния отговор вместо импулсивния, всеки път, когато приеме неконтролируемо обстоятелство, без да се предаде на отчаяние, той укрепва характера си и способността си да се справя с бъдещи предизвикателства. Това е непрекъснато обучение на ума и духа, ковачница, където вътрешната сила се оформя от горещината на опита и студа на разума. Търсенето на съвършенство във всичко, което правят, не заради външно признание, а заради вътрешното удовлетворение от добре свършената задача, е друга характеристика на тези, които работят съгласно тази философия. Независимо дали в работата, в отношенията или в хобитата, те се стремят да дадат най-доброто от себе си, фокусирайки се върху процеса и усилията, знаейки, че крайните резултати не винаги са под техен контрол. Тази отдаденост на занаята на собствения живот, това внимание към детайлите и този ангажимент към качеството, независимо от външната награда, отличава тези, които са намерили по-дълбок смисъл в действията си. Те намират смисъл в самото действие на търсене на съвършенство, превръщайки работата във форма на изкуство и живота в непрекъснато изграждащ се шедьовър. Разбирането за преходността, не само на живота, но и на всички материални неща и взаимоотношения, е повтаряща се тема в сетоическата философия и е от съществено значение за душевния мир. Повечето хора се вкупчват отчаяно в това, от което се страхуват да не изгубят, създавайки тревожност и страдание. 2% са усвоили истината, че всичко е в постоянно движение. Те ценят това, което имат в настоящето, знаейки, че нищо не трае вечно. Това съзнание не води до апатия, а до подълбока оценка на настоящия момент и по-голяма способност да се справят с загубите, когато те неизбежно настъкат. Те не изграждат своето щастие върху основи, за които знаят, че един ден ще се сринат, а върху здравината на собствения си характер. Владението над желанията и отвращенията е едно от най-практичните и мощни учения. Повечето хора са подтикнати от ненаситни желания за удоволствие и силно отвращение към болка и дискомфорт. Това ги прави лесно манипулируеми и зависими от външни обстоятелства за тяхното щастие. Сетоиците се стремят да съгласуват своите желания с това, което е естествено и необходимо, а своите отвращения с това, което е наистина вредно, те е моралния порок. Те се учат да намират удовлетворение в това, което е достатъчно, и да понашат дискомфорта, необходим за растеж и добродетелно действие. Тази умереност и самодисциплина им дават значителна вътрешна свобода, освобождавайки ги от тиранията на импулсите и социалните очаквания. Интелектуалната скромност, признаването на необятността на това, което не се знае, и готовността за постоянно учене са отличителни черти на тези, които се посвещават на тази философия. Далеч от това да се смятат за мъдри, те са в постоянно търсене на по-дълбоко разбиране на себе си, на другите и на света. Те слушат внимателно, разглеждат различни гледни точки и са готови да признаят грешките си. Тази отвореност към учене и тази липса на арогантност ги правят възприемчиви към нови идеи и способни да коригират своите преценки и поведение въз основа на нова информация или размисли. Действието с резерва, или хики нунг, е способността да се действа в настоящия момент с пълна отдаденост, но с осъзнаването, че крайните резултати не са изцяло в техните ръце. Те правят най-доброто от себе си, но приемат, че външни фактори могат да повлияят на изхода. Това ги предпазва от разочарование и фрустрация, когато нещата не вървят по план, позволявайки им да оценят ситуацията ясно и да коригират бъдещите си действия. Тази комбинация от пълно усилие и спокойно приемане на резултатите е мощен начин за справяне в несигурен свят. Способността да се оттеглят в собственото си вътрешната цитадела, спомената от Марк Аврелий, е решаващо убежище в хаотичен свят. В средата на външния шум, социалния натиск и предизвикателствата, 2% знаят как да намеят мир и яснота в себе си.
Те не се нуждаят от външно утвърждение или постоянни бягства, за да намеят спокойствие. Чрез размисъл, медитация и връзка с собствените си принципи, те намират център на спокойствие и сила, който ги поддържа във всякакви обстоятелства. Преодоляването на страха от чуждото мнение е една от най-значимите свободи, постигнати от тези, които са усвоили сетоическата философия. Повечето мъже оформят своето поведение и избори въз основа на това, което мислят, че другите ще одобрят или не одобрят. 2% разбират, че единственото мнение, което наистина има значение в крайна сметка, е това на собствената им съвест, съобразено с разума и добродетелта. Те действат според своите принципи, дори ако това означава да вървят срещу течението или да разочароват чужди очаквания, които смятат за ирационални или несправедливи. Тази автентичност и морална смелост са пряк резултат от цененето на собствената почтеност над външното одобрение. Благодарността за малките неща и за настоящите моменти, вместо да се фокусират върху това, което липсва, е ежедневна практика за тези, които се стремят да живеят според сетоическите принципи. Повечето хора живеят в състояние на вечно желание за това, което нямат, ставайки неспособни да оценят настоящите благословии. 2% култивират мислене на изобилие, признавайки и ценейки това, което притежават, от здравето и връзките до възможностите за учене и растеж. Тази искрена благодарност трансформира възприятието на реалността, намирайки красота и стойност дори в най-простите и предизвикателни обстоятелства. Разбирането, че истинската свобода се намира в овладяването на себе си, а не в отсъствието на външни ограничения, е дълбока истина. Повечето хора търсят свобода във възможността да правят каквото си искат, когато си искат, без да обмислят последиците за себе си или за другите. Това необуздано търсене на удоволствие и липса на граници често води до робство на разрушителни навици и зависимост от външни обстоятелства. 2% знаят, че истинската свобода е в контрола над собствените мисли, емоции и действия, способността да избереш рационалния и добродетелен отговор, независимо от външния натиск. Това е свободата от тиранията на собствените ирационални желания и от страха. Способността да се намира смисъл и цел в собствената борба и в незгодите е отличителна черта. Повечето хора виждат трудността като нещо, което трябва да се избягва на всяка цена, знак за провал или несправедливост. 2% я виждат като възможност за изпитване и укрепване на характера, за учене и растеж. Те разбират, че преодоляването на предизвикателствата е това, което изковава устойчивост и разкрива истинската вътрешна сила. Те не избягват необходимото страдание за растеж, а го приемат като неразделна част от човешкото пътешествие, намирайки стойност и смисъл в самата битка. Постоянната практика на самодисциплина, не като наказание, а като средство за постигане на свобода и съвършенство, е от съществено значение. Повечето хора свързват дисциплината с ограничение и нежелана жертва. 2% я виждат като инструмент, който им позволява да съгласуват действията си с най-високите си ценности и цели. Независимо дали в ежедневието, в работните навици, в управлението на финансите или в контрола на емоциите, самодисциплината е ключът към реализацията и автономията. Тя е силата да кажеш не на краткосрочните импулси в полза на дългосрочните ползи. Признаването на нашата взаимозависимост и отговорност към човешката общност е основен стоически принцип. Далеч от това да бъдат безразлични отшелници, сетоиците се виждат като граждани на света, със задължението да допринасят за колективното благосъстояние. Те разбират, че справедливостта и добротата към другите не са само морални задължения, но също така насърчават социалната хармония и собственото спокойствие. Това съзнание да си част от нещо по-голямо надхвърля тесния индивидуализъм, който доминира в мисленето на мнозинството. Способността да се намира щастие в настоящия момент, вместо да се отлага за идеализирано бъдеще или да се свързва с външни условия, е изкуство, овладяно от малцина. Повечето хора живеят с надеждата, че щастието ще дойде когато имам, когато бъда, когато мога. 2% разбират, че щастието е състояние на ума, което може да бъде култивирано сега, независимо от обстоятелствата. То се намира в оценяването на това, което имаш, в добродетелното действие и в мира, който проистича от живеенето в хармония с разума и природата. Тези прозрения не са мистични тайни или вродени дарби,
а резултат от практикувана философия, от начин на виждане на света и себе си, който изисква постоянни усилия и отдаденост. Разликата между 2%, които ги знаят и живеят според тях, и огромното мнозинство не е въпрос на интелигентност или привилегия, а на избора да се изправиш срещу себе си, да поставиш под въпрос конвенционалните ярвания и да се посветиш на търсенето на мъдрост и добродетел преди всичко. Да, това е предизвикателен път, но в замяна той предлага обещанието за самодостатъчност, спокойствие и живот, живян със смисъл и почтеност. Пътешествието започва с една единствена стъпка – решението да погледнеш навътре и да започнеш да изграждаш вътрешната цитадела, която никоя външна сила не може да разклати. И всеки ден това строителство продължава, тухла по тухла, размисъл по размисъл, действие по действие, проправяйки пътя към наистина свободен и смислен живот.